Тукме граждани, журналисти, които няма да позволим да убият и последния писта на свободното слово в България. Българското национално радио. Няма да ви го позволим, независимо от вас, който и да е той. Дали е Пеевски, дали е Борисов или някой друг главанак. Няма да ви го позволим. Работим спокойно, свободно, да се забавляваме. Давай, Юле. Постави началото на план за развитие до 2030 година на градските гори в около 30 страни в Африка и в Азия, предаде агенцият Франс Прес. Генералният... Това е това, което може да се реши тези